Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Иван Кизин повдига една много интересна тема. Тя е свързана с теглото на автомобилите. Спомня си годините, в които с мощния двигател на BMW Хуан Пабло Монтоя изпитва притеснения да влезе в автомобила. Колата била много бърза, но в същото време и много лека. Какви са перспективите по отношение на промените в теглата на автомобилите, защото да бъде една кола Формула 1 бърза, тя трябва да има не само аеродинамика добра, но и добра, но трябва да бъде и с ниско тегло. Значи това, което трябва да отбележим по темата е, че може би за разочарование на Иван Кизин, автомобилите през следващата година ще бъдат и по-тежки дори от настоящите. В момента теглото на болидите е 749 кг, като беше увеличено с 3 кг спрямо параметрите, които имаха миналата година. До година 778 кг ще бъдат автомобилите с променена аеродинамика, с различни гуми и с много променени наистина параметри. Факт е, действително, че това огромно тегло със сигурност не способства за това колите да бъдат по-бързи, по-динамични, в някаква степен по-леки за каране, но изискванията по отношение на безопасността се увеличават всеки един сезон. Освен това се търси и намаляване на разходите с премахване на възможността екипите да използват все по-скъпи, по-леки материали, които са редки и които в крайна сметка направиха Формула 1 това, което е. Връщаме се към някакви по-традиционни начини за създаване на автомобилите, но те са и много по-евтини. Мисля, че сме говорили за това, че например блока на двигателя на Мерцедес тази година е доста по, как да кажа, познат като технология, като материал в сравнение с това, което имаше до миналата година, тази много сложна алуминиева сплав, както изпробваха и използваха в Мерцедес, сега е заменена, защото и по отношение на самите двигатели има едно увеличаване на тяхното тегло, мисля, че беше от 145 на 150 кг. Така че посоката е коренно различна на онази, която имаше в миналото, когато автомобилите във Формула 1 бяха много леки и изключително бързи. Формулата в продължение на много продължителност от сезони беше примерно с тегло от около 600 кг, мисля, че от 95-та до 2008 година. Точно за този период, може би и с Монтоя, колите бяха 600, достигнаха до 608 кг в края на този период. През 70-те години теглото беше 575 кг, такива бяха изискванията. Имаше и период, в който много по-рано, разбира се, 60-те години, колите бяха 450 кг, т.е. под 500 кг, с, разбира се, онези двигатели от литър и половина, примерно в периода 61-66-та година. Така че формулата винаги е била с различни изисквания, които в някаква степен са били свързани с двигателите. Техниката на управление на автомобилите се е променяла, заедно с измененията на теглата, заедно с промените в гумите. Пилотите и екипите просто трябва да се адаптират към това, което има като изисквания. Да, колите стават по-тежки, инерционните сили са различни, начина на работа на пилота с управлението на такъв автомобил се променя и затова и очакванията, че от 2022 година заедно с промените в аеродинамиката, с допълнителните ограничения в разходите, с един куп други изменения, би трябвало да има някакво разместване на пластовете. Но това е за теглата. Затваряйки въпроса, просто ще кажа, че не, формулите няма да станат по-леки, напротив, ще станат още по-тежки в близко бъдеще. Благодаря за интереса, ще бъдем отново заедно скоро.